Сега да видим дали ще ме срещне мечката. Сега съм тук на нейна територия. Миналата година обикаляше с две мечета. Да видим тая как ще. Тук сега сутрин по надолнището е сравнително приемливо, по-лесно. Ама вечер как се изкачва този баир, като си се отрепал от работа, не ми се мисли. Тук 45 градуса. И се пердаля. Водица има. Колко да си измиеш очите. Ще стигне за един цол. Айде. Стъпихме във водата. Тук какво хубаво злато вадих преди години. Тук минава една пукнатина от скалата. През цялото корито. Напреки. А тук надоле скалата е като москвичова стелка. Го беше събрала. Натам имам 5-6 метра още за работа. Некой ден може и да му дойде да. Та здрава скала, здрава ядка. Не е могла водата да я разруши през времето. Нещо като водопадче, например, тук. Там надолу малко. Толкова 5-6 метра мога да се работи, мога да излезе някой люспа. А сега ще карам нагоре. Тук има много дървета, клони паднали. Затова ще сваля сега техниката снимачната, защото иначе няма да оцелее. И после вече, като стигне на място, ще пускаме там отново.